Здравейте на всички, аз съм Ивака Гейминг и добре дошли отново в мод канала днес, където ще играем отново играта Brawl Stars. Днес, в днешният епизод, ще записвам с камера, така че няма да правя много риски движения, защото ми бяхте писали в Instagram, че в последния клип наистина доста забиваше и това беше защото правих много риски движения, така че днес ще съм малко по-обран и няма да правя толкова риски движения. Преди това, едно не чак толкова бързо интро, но искам да ви кажа, че вече сме 2900 някакво абоната, така че се абонирайте за канала задължително с камбанката, за да не пропускате новите клипове на Brawl Stars. Също така, не забравяйте да дадете едно палче нагоре в подкрепа, да шерните, да коментирате. И ако сте геймъри, си търсите яки игри, можете да го направите, като си ги купите от Kinguin, като използвате промокод IVAKA за 3% отстъпка. Повече информация може да намерите долу в описанието. Също така в описанието са ми линковете към моите социални мрежи и линка към моя веб сериал, така че отидете и разгледайте просто. Също така, искам да ви кажа, че клубът Тиквичките 2 е с 80 мембъра, има 20 члена, така че 733 060 купи сме. 733 060 купи, да, точно, да не съм объркал някоя цифричка. Може да джойните, 20 човека, има 20 свободни места, 3500 купи ви трябва, така че мисля, че това е абсолютно възможно за всеки един човек да направи 3500 купи. Така както виждаме, имаме 3 награди в Brawl Pass, нищо особено, но ще ги отворим, защото просто нямам търпение, просто чакаме награди, в които да си вземеме нещо с джемове. Чакаме награди, от които да получим джемове. Също както виждате, сме на 104 джема и се надявам до началото на следващия Brawl Pass вече да имаме 169 джема и да си купиме Brawl Pass-а, за да може да има по-често епизоди на Brawl Stars. Така ще има повече кутии за отваряне и ще бъде много по-яко. Така, нека видим. Ето вижте сега. Ако имахме Brawl Pass-а, щяхме да имаме мегабокса и 100 стотинки, което ще бъде много по-добре. Ние естествено нямаме Brawl Pass-а. Нали така да не? Нямаме Brawl Pass-а. И аз ми се направо да започваме с отварянето на кутийките. 115 злато, 8 джин, 41 джак и така. Brawl Box. 17 злато, 8 барли, 8 крол. Така, и един биг бокс, от който 52 злато, 9 джеси и 10 франк и 13 пей. Защо лазиш отзад зад мене? Не знам, брат ми зад мене лази. Няма да го видите, защото съм сложил камерата така. Така, също така да видим какво имаме фри. Имаме фри токен дъбори 50. Какво правим с тия 50 токен? Еми ще играем естествено. Така, сега имаме нова карта, която е ето този Brawl Ball, който може да играем само с герои за Star Power. Също така, искам да ви покажа моите герои, които са Shelly, Nita, Cold. Така, значи... Героите с Star Power са ми само 4-ма. И търсиме Star Power-ите на Poco и на нашия приятел El Primo. Така. Само това ли си мислите? И вие ли си го мислите? Да, и аз си го мисля, хора. И аз си го мисля. Добре, вече нашия крол е на 8 левел и трябва да го дигнем ниво, за да сме в търсене на Star Power. Както може би повечето хора от вас знаят в миналите клипове, нямах 800 стотинки, с които да го апгрейдна. Но както виждате в този епизод имам, затова си апгрейднах крола, който ни е на 20 ранг. Така, също така, искам да ви кажа, че това беше един епизод, в който не беше много дълъг, не беше много кратък. Просто беше някакъв въвеждащ епизод, просто защото нямам на игра, която да кача в момента. Също така, искате ли да снимам на Among Us, мисля, че беше играта? На Among Us, ако искате да снимате, аз имам на телефона, цъкам я и ще запишем епизод на Among Us, ако искате. Така, не забравяйте да стушите палец нагоре, както виждате, крола е нашия талисман, който показва да стушите палец нагоре. Ето виждате неговата ръка.
прави точно това, което трябва да прави, да показва палец нагоре. Така че, в чест на нашия Crow, който ни е на 8 Power, нека съберем 23 лайка, защото предното видео е събрал 20 лайка. Нека това събере 23, защото в предното видео ви казах, че ако то събере 23 лайка, ще продължавам да качвам. То събра 20 лайка, тежко на сърцето, само 3 лайка остават, така че ако не сте го гледали, отидете в канала и го гледате. А пък за това видео пак 23 лайка, ако съберем 23 лайка, вече дигаме, таргет за лайк, таргет за лайкове, точно така дигаме таргета за лайкове. Аз бях Иво Дяск, това бе харесал и до нова среща.